Добър ден, казвам на всички. Добре сте дошли в молитвения дом. В началото нека да се помоля. Мили Боже, издигам гласа си към Теб, да Ти благодаря, Татко, че се намира в Твоя молитвен дом. Моля Те сега, Татко, да ни благословиш. Татко, Ти да говориш с нашия пастор, а на нас слушателите да отвори сърцата, да го приемем и да го живеем. Моля Те, Татко, помогни ни, не изостави. Заради си сте, моля. Амин. Скъпи приятели, уважаеми брати и сестри, участвам в радостта на хората, които са чакали дълго време онова, което Бог дава, казва Библията, като награда, като своя милост и като дар, децата, които дълго време чакаме. И ето, че отново тази събота имаме радостта да благословим едно бебенце в църквата. Искам да питам родителите, минал ли е старейшина във вашия дом? Говорено ли е с вас? Знаете какво означава да бъде благословено бебето? Приемате с цялото си сърце и поемате ангажимента, така ли? Добре, благодаря. Скъпи приятели, представям си времето, когато свещеника е трябвало да издига новороденото дете пред Бога. Как ли майката и бащата трябва да се чувстват, когато детето им вече е посветено на Господа? Затова трябва да знаем, че ангажиментът е невероятен, както на родителите, така и на църквата. Не е само молитва това, което ще правим, но и дълбока отговорност, която ще поемем всички ние. Затова ще ви помоля, като част от нашата вяра и убеждение, да се справим. Нека да минат родителите отпред. Един старейшина да мине при мен, който е по-близо тук, не го виждам кой да иде. Благодаря, Владимина. Ние ще се помолим, като ще коленичим, а църквата нека да стане права. Не назад, сестрата. Нека да коленичим. Как се казва бебето? Боже небесен, ето поставям ръцете си върху това дете, като го представяме пред Теб и Те моля да го благословиш, малкият Давид. Да му дадеш радост в живота. Да благословиш още от сега всичките дни и години на живота му, като го ръководиш пряко. Да го благословиш с Твоята огромна милост. Да намериш, Татко Небесен, място за това малко агънце сред стадото на големият народ Божий. Моля Те да благословиш родителите, като помогнеш правилно да го възпитават в пътя на Господа. Татко Небесен, до Твоето пришествие поверяваме грижите, Господи, за това дете в Твоите ръце да бъдат. Поверяваме живота на това дете в Твоите ръце. Моля Те, не ги оставяй. Благославяй както детето, така и родителите, за да бъдат Твои завинаги, чрез Христа нашият Създател. Амин. Амин. Да ви го благослови. Следва поздрав от старейшината, затова каня брат Андрей да поднесе поздрав. Моят поздрав към родителите и към новородения Давид се намира в Притчи 22 глава, стих 6. Библията казва така: Възпитавай детето в пътя, по който трябва да върви, и няма да се отклони от него, дори когато остарее. И аз имам един призив към родителите, наистина, възпитавайте детето в подходящия за него път и кажете му какво означава малкият Давид да ходи в Божите пътища и желанието ми. Амин. Скъпи родители, надявам се, че това, което правите днес, наистина ще продължите да го правите докато Господ не се завърне от небето. Помнете, че наградата на всяко дете е богобоязливи родители. Наградата на всеки родител е послушно и кротко дете, както и богобоязливо и вярващо. Затова се надявам, че Бог ще ви благослави с решение, с истинска вяра и особено посвещение в Христос. Сега, приятели, заслужава нашия Бог да поднесем хвала и прослава на името Му. Каня с нетърпение нашият хор да изпее песен за прослава на Бога, а естествено, поздрав и за родителите.
любезни брати и сестри, искам за краткото време, което ни остава, да говорим за стреса. Човешкото тяло се амортизира твърде бързо. И ние трябва да знаем, че вследствие на динамичното движение, живота, който имаме, ние си схабяваме бързо и бързо умираме. Затова трябва сами да направим това, което естествено известни доктори ни препоръчат, духът на пророчеството и Библията. Скъпи приятели, в нашето ежедневие ние винаги имаме стресови ситуации, а естествено започва денят ни със стрес и първото, което ние преживяваме, е алармата, която ни събужда сутрин. Винаги слагайте аларма да свири, да звъни, която е с по-спокойна музика. А ако сложите музика, която да ви изкара вън от релсите още сутринта, не чакайте добър ден, защото самите вие ще бъдете нервни. Естествено, не я пускате до край силно да е, защото да я чуете, ами спокойно да се събудите, защото всяко събуждане рязко стресира човека. И ако ние се събуждаме стресирани, трябва да знаете, че само за миг в нас умират хиляди неврони, които никога не можем да си ги върнем. Така че, скъпи приятели, ние трябва да направим всичко това сами. Господ Бог ни е дал тези важни качества и особено истина, с която трябва да приложим тези неща, за да може да се предпазим. Стресът идва само при живите. Мъртвите не се стресират. Но всички живи трябва да знаем, приятели, че тук идва важната поговорка, каквото си постеля човек, на това ще и да лежи. Радостта лекува и удължава живота. Затова, приятели, колко хубаво е да знаем, че още сутрин трябва да започнем живота ни, дните ни с молитва. Молитва на радост пред Господа. Има хора, които се молят, но не се радват. Молят си още в молитвата им и в църквата го чуваме. Човека ще го разбере, що за личност е още в църквата. Когато е молитвата радостна, тя съживява. Когато обаче не е от радост, едва я издържаме да я чуем, нали, и ние в църквата. Трябва да знаем, че удължаването на живота, скъпи приятели, идва вследствие на балансиран живот. Много е трудно. Особено времето, в което живеем, да има баланс в живота ни, е много трудно. Например, ще ви кажа, не знам дали знаете, но почти всяка втора жена вече в махалата ни, пък не само в махалата и в световен мащаб, се задушава. Което означава, че тя има хормонални проблеми, което означава, че вече щитовидната жлеза излиза вън от релсите. Ние му казваме гуша. Трябва да знаете, че тези неща, които преживяваме, скъпи приятели, са вследствие на стрес, вследствие на притеснение и затова ние живеем кратко поради това, че нито можем да се радваме, нито можем да приложим тези неща, понеже някой не ги знаят, а пък тези, които ги знаят, са небрежни. Но ако сме радостни, тогава трябва да знаем, че библейската истина ни казва, че радостта лекува. Радостта, казва Библията, какво е влага за костите. И затова Библията казва, радвайте се и пак ще кажа, затова дявола се стреми пък вместо да се радваме, само стрес, проблеми и смущения, за да може да съкрати човешкия живот. Приятели, трябва да се научим да общуваме. Много е трудно общуването вече между хората. От стреса по-лесно е на хората да си пишат по Фейсбука, отколкото да общуват лице в лице. По-лесно е да пиша нещо, което ще ме вълнува по интернет, отколкото това, което всъщност можем да си го споделим, макар и да сме на една крачка разстояние. Трябва да знаем, скъпи приятели, че можем и трябва да контролираме работата си. Няма работа, която да сме свършили, някой човек да си е свършил работата. Затова ние трябва да си кажем, още от сега го препоръчвам на църквата, когато работите, приятели, където и да работите, колко ти пари да мислите, че губите, помнете, че нищо не може да ви върне здравето. Даваме здраве за пари, ама после даваме пари за здраве. Само, че парите не могат да ни върнат здравето. Затова, сложете си режим на работа. Винаги съм казал и на детето ми, и на съпругата ми, но аз винаги съм в противоречие на това, което им казвам, че трябва да имаме режим. Ако започва работният ти ден от 8 часа, нека да свърши в 5. Ние обаче тръгваме от 8 и после на следващата сутрин в 8 свършваме и в 9 пак почваме.
Това е ненормално. Изхабяваме се твърде бързо. Затова, приятели, трябва да знаете, че това може да ни предизвика болести в тялото. Трябва да знаем, че трябва да се радваме на живота, който живеем. Адаптирайте се в мястото и времето и у дома, независимо къде сте и какво правите, радвайте се на живота, който Господ Бог ни дава. Какво всъщност е стреса, е големият въпрос, който си задаваме днес всички. Приятели, стресът само негативен ли е или сам по себе си вреден ли е? Кога той е разрушителен за нас? Всички тези неща трябва да ги знаем и да ги следим и да ги координираме твърде сериозно и внимателно. Ако не сме внимателни, тогава има опасност ние да вредим сами на себе си. Имаме много неща, за които трябва да мислим, да се справим, много неща, които ни предизвикват. Като започнем сутрин от времето, трябва да видим, че трябва да плащаме, след това проблеми с колата, семейни ангажименти, бебето кой ще го гледа, къде ще го оставим, колко време ще се бавим, как ще се случи всичко това. Скъпи приятели, но тези неща рефлектират върху нас. Всичко това изказва своята дума и ако щете, казва своята дума и ние или ще бъдем адекватни, което означава правилни, или няма да бъдем. Затова трябва да знаем, че стресът, скъпи приятели, е наш спътник. Стресът е неспецифична реакция на организъма към изискванията, поставени пред него. Реакцията на човека. Стресът в малки дози е добър за нас, тъй като стимулира тялото. Ние особено ползваме много неща, които са в нас сложени, а са задрямали дълго време, вероятно. И Господ Бог допуска по време на стреса точно тези неща да бъдат най-активни в нас. Това са химични елементи, които се разпръскват по тялото и ни държат, до известна степен стимулират и нервната система да бъде издържлива. Адреналинът, който често пъти казваме, че го преживяваме, адреналинът е, когато си стресира, нещо падне силно до теб. От шума скачаш, сърцето почва да бие по-силно. Но тогава как се чувстваш? Още по-силен, ще дигнеш всичко пред себе си. Това всъщност до известна степен може да бъде полезно, но ако е продължително време, тогава вече е вредно. Затова, стрес. Ако се ожениш, жената ще е ли вярна, няма ли да е вярна, правилната жена ли съм взел, неправилната, жената мисли, той ли е най-добрия, защо е толкова грозен сега, не беше преди такъв. Всички тези неща в кръга на шегата, го казвам, ни стресират, приятели. Прибираш се дома, ситуацията или нещо, което може да преживееш, е това, което виждат очите ти, това, което преживяваш за деня, с колеги, с приятели, то рефлектира в нашия живот. Стресът може да бъде, когато майката гледа детето, няма кой да й даде малко време за почивка. Време, в което ти имаш ангажимент, дали ще свириш на църковният хармониум или някъде другаде, ангажимента, който поемаш, е стрес. И някой път може да ти кажа, до вечера ти ще се молиш и цял ден да си в стрес. Но, скъпи приятели, този стрес в малки количества не е проблемен. Така че може да ти помогне. Такъв стрес е хубав. Да те държи, дига те през цялото време, тонуса, жив си, буден си и не си така отпуснат. Това е хубавият стрес. Стрес, приятели, да пишеш домашни. Какво ще изкарам като оценка? Предстоят ти държавни изпити, матури, вероятно и някои семестри, които ще трябва да изкараме. След това състезания, спортуваме. Стрес може да гледаме от филма. Да преживеем Сандия, или който казаха сутринта, че го има, кой кого ще вземе, за кого ще се ожени, и ние преживяваме стрес. Но този стрес не е добър. Този стрес, скъпи приятели, разделя семейството. Повярвайте ми, ако си от страната на телевизионния герой, вече ти няма да харесваш съпругът си или съпругата си. Стресът в умерени дози мобилизира енергичният потенциал и може да подобри резултатите и да стимулира чувството за удовлетвореност. Ние имаме нужда някой път да кажем, да, това е добре, но често пъти ние сме недоволни от себе. С кой е доволен? Правиш нещо недоволен. Гладиш ризата, не ти харесва ръбчето. Гладиш панталоните, не трябваше така. Трябваше на втората баста да сложиш ризата.
да речем, ръбчето, така наречен дистрес. Приятели, стресът става вреден, когато продължава дълго време. Критичната точка на насищане от влиянието на стреса преминава в момента, когато вече не може да се справим с днешната работа. Имаш проблеми, не можеш нещо да направиш, то ти изнервя, не можеш да говориш с никой, но точно в този момент трябва да знаем, така наречен дистрес е разрушителен за нас. Силата на стреса и това колко се справяме, ще определя дали той ще има влияние над мен разрушително или градивно. Но за съжаление, често пъти става така, че не може да се справим с задълженията и работата. Например, една жена може да се стресира от това, дали мъжът ти ще хареса яденето или няма да го хареса. И затова жените има, няма, хубаво ли е? Ама чакай поне да опитам, още не знам. Така че, приятели, винаги ще правите добра услуга на половинката си, ако кажете, че още не сте го опитали, но видът показва, че яденето е невероятно. Нали? А пък после вие ще си помислите дали е хубаво или не. Не ви препоръчвам да казвате, че е лошо. Трябва да знаем, приятели, че за да придобием смисъл на живота си, трябва да се стремим към такава цел, която изисква леко напрегната работа. Напрегната работа. Хората, които работят с работа, която не изисква малко напрежение, те са флегматично настроени личности. От тях не можеш да изискваш да бъдат потенциално, ако щете, адекватни в служенето и в работата, защото те са свикнали на някакъв друг режим. Те не могат да бъдат бързи. Те са флегматични, те са, ако щете, апатични и с тях трудно се води разговор. Молитвата им е 10 дена, 8 часа. Говорят и накрая нищо не можеш да разбереш какво са искали от Бога. Трябва да знаем още, приятели, причината на стрес или така наречени стресени. Външни причини на стреса може да бъдат социалните условия, в които живеем. Брак. Вече го казахме. Знаете ли, може да не го приемате на сериозно, но ако се замисли и върнете назад, човек трудно си намира кола да си купи. А още по-трудно жена или мъж да се задуми. И трябва да ви кажа, че всеки преди да се задуми, сваля по няколко килограма. От стреса. Как ще мине? Какво ще мине? Ще ми я дадат ли? Няма ли да я дадат? Ако не я дадат, ще я открадна. От брака. Развод. Приятели, най-трудното нещо, което преживява нашето тяло и изобщо ни като хора, е развода. Твоят любим човек да те напусне. Или да те предаде. Смърт на близък човек. Често пъти ми се случва, когато съм с хората на погребение, сили нямаме. И аз нямам сили. Много е трудно да загубиш някой близък човек. И ние виждаме какъв стрес, някой припадат. Но, скъпи приятели, трябва да знаем, че при този стрес ние загубваме неврони от нас и съкращаваме живота си. Голям заем. Кредиторите молят само личната ти карта. Нищо не искат повече. И накрая цялата ти къща ще вземат. Големият заем. Много хора напускат домовете си, отиват в чужбина да работят, защото вече са се хванали на уловката да вземат голям заем. И тези стресови ситуации прогонват съня и, моля, кажете ми, отскоро спим ли спокойно? Проблеми с деца, роднини, съседи и подобни неща, проблеми с закона. И тук имаме проблеми, когато правим нещо, след това имаме преживявания, които ни стресират. Започнали или завършване на образованието. Къде ще учи детето? Детето пък се мисли там как ще съм. И всичко това, приятели, рефлектира върху нас и най-много рефлектира върху родителите, които имат малки деца. Как децата ни ще се обособят, как ще се адаптират, как ще започнат, коя ще е учителката, така наречена госпожата. Не ви препоръчам да казвате госпожа, защото всяка госпожа е госпожа. А просто да кажете учителката на детето. Изолиране и липса на подкрепа. Тук вече влиза всичко това. Родителите не обръщат внимание на децата си. Кой да им помогне, да може да се справят, кой може да помогне на тези, които са в смущени и проблеми, това са приятели, познати, църква, пастор, дякони. Затова, приятели, има и система, която казваме, че е, нали, посещение на души.
Така че при стресови ситуации да имаш кого да споделяш. Когато дойде дякона, той няма да ти говори за това какви пердета си си купил, а ще ти говори за това как Христос може да помага. Професионални. Скъпи приятели, всички искаме да се справяме много добре в нашата сфера. Всеки иска да бъде номер едно. Зидаромазач, мазач, ахавач и какъвто и да си там, всеки иска да е, нали, на предна линия. Затова, приятели, какво може да дойде? Промяна в отговорностите. Отиваш на работа и директорът ти казва, днес няма да работиш тук, ще отидеш там да работиш. Ама аз съм професионалист в тази страна и в тази част. Той казва, не, от днес ще работиш там. И това да те обърка толкова много, че някои хора се затварят в себе си. Не дай Боже да стигнеш до момента, в който ще смучаш и пръста. Това Господа паси. Липса на обучение или подготовка. Скъпи приятели, поставяте някой път на място, където нямаш необходимата квалификация. Ама още по-опасно, ако преди това си казва, че ти можеш това да го правиш. И хора ти казват, добре, що можеш, ето направи го. И почват приключенията за всички. Затова, лоши отношения с прекия шеф, колегите или подчинените. Не мога да кажа какво се случва, нали, навсякъде, но мога да кажа това, което се случва в църквата. Може да започнат проблемите от това, че някой ти е седнал на мястото. Дойдеш в църквата и проблем, ако някой ти седне на мястото. Приятели, още сега трябва да знаем, че това може да ни доведе до фатален стрес. И ако човека пък каже, няма да стана, седнал съм, намери си друг стол, това да доведе до съкращение на живота ни. Нереалистични крайни срокове. Някой иска от тебе, трябва да се справиш. Давам ти един ден. Как го направиш за един ден? И всички тези ситуации, приятели, ни карат да съкратим човешкият живот. Претрупване с информация. Някои са седнали толкова много пред компютрите, че вече не може да мръднат. Излязла бабата, казват някои, да търси селото на Мегдана и ги е нямало. Седнала пред Фейсбук и ей го цялото село там. За съжаление, много хора вече претрупват главата с информация, а не си дават сметка, че тази информация може да бъде манипулативна и неистинска. Затова винаги дозирайте информацията. Не можем да приемем повече, отколкото е капацитета ни. Така, приятели, липса на адекватно възнаграждение. Някои се стресират, като не им дават хубава заплата. Да не би и ти да си от тях. Като не ти дават хубава заплата и да преживяваш невероятен стрес. Липса на информация или възможност за кариерно развитие. Скъпи приятели, тук вече може би нашето общество, тази графа много леко ни засяга. Но все пак ги има. Дискриминация. Навсякъде да ти кажа, че си черен, това дискриминира хората, кара те да се чувстваш потиснат. Скоро един майстор отзад работим и той казва, Шило Чуки Манго, българско Канго. И аз му казах, това позже да не го чува от тебе. Нали? Може да минем и без мангото. Затова, приятели, не се притеснявайте, когато работите някъде и всички ви поставят като прицелна точка, защото вие сте с различен цвят на лицето. Това не трябва да ви смущава, но за съжаление се случва. Хората ни затова, когато отиват на работа, на училище и говорят с други, които не са роми, се чувстват потиснати и веднага мислиме, че другите знаят повече от нас, което абсолютно не отговаря на истината. Всеки си знае толкова, колкото е научил, но ние задължително си мислим, че всички други знаят по-добре от нас, което ни затваря в себе си, в нас всъщност, и тогава преживяваме тези стресови ситуации. Въвеждане на нови технологии. Скъпи приятели, това естествено може да го преживееме на работното място и кариерата, която имаме. Сливания или разделяне на екипи на работното място. Ама аз бях от първа група. Да, ама сега си от четвърта. И всичко това може да те стресира. Свикнал си с едно място, с едно обкръжение и след това да рефлектира. Твърде често чуваме, ще има съкращения. Несигурност на работното място. И може да не ме съкратят, обаче аз вече си мисля, че съм съкратен, защото някой казва, че ще има съкращения.
Не се смущавайте, приятели. Както казват хората, както за всички, така и за теб. Ако те уволнят от едната работа, Бог ще ти даде възможност за друга. Околната среда. Не знам колко ще е истина това, което ще ви говоря сега, но за съжаление, околна среда, шум. Едва ли някой се стресира? Има ги. Но някой не иска да напуснат махалата, да отидат да живеят на село, защото не могат без шум. Те искат да слушат Джафер или който и да е там герой на музиката. Без шум не могат. Помни и няма да забравя, отивам с няколко братя на село и си говорим и той казва, пасторе, 2 часа тук и умирам. Защо бе, брате, умираш? Аз се хваля, че е тихо, че е хубаво. Той казва, къде е, казва, братко? Тук казва, няма, аз трябва, казва, да пуснат малко музика, малко така, да има настроение, но това вреди. Скъпи мои брати и сестри, трябва да знаете, че всеки шум вреди. Затова, ако сме научили децата да спят на шум, те ще бъдат нервни. Всяко дете, което е свикнало с шума и всички ние, затова сме нервни, приятели. Так му легнеш да спиш, някому се е прищял да слуша музика, обаче той не може леко да слуша със слушалки, трябва всички да го слушат. И слуша музика от времето на прадядо ми и тогава започват проблемите. Всички ние разбиваме нервната си система и, за съжаление, това оказва своето влияние. Пренаселване. Какво да кажа за махалата? Няма нужда да отидеш при някой, само подай ръката си, от през прозорците вече може да общуваме, нали? Да си подаваме олио и така нататък. Толкова близо един до друг. Толкова близо. Приятели, това е ужасно. Някой харесва тези неща. Казвам ви пред Бог, когато минавам на площада, особено към 11:30-12, ама толкова много народ, извинявам се, познати и непознати, че се чудя след 5 години къде ще живеем. Пренаселване. Това може да влияе на всички нас като стрес. Температура. Всички забелязваме, задушаваме се, защото вече въздухът е сгъстен и ние виждаме, че температурата става по-висока. Осветление. Винаги използвайте у дома си хубаво осветление. По-ярко, по-приятно. Помнете, а ако у дома ползвате осветление, което е по-слабо, и настроението ви ще бъде по-някакси затворено и вие ще бъдете в стресова ситуация. Затова сложете по възможност по-хубава кружка, е да не е от 500 вата. Сложете нормална, но да е нормално и приятно светло вътре, не да гледате сенки, защото когато забележете, когато пуснете или запалите свещ и то е тъмно, нещо става сякаш вътре в теб. Някакси си готов да приемеш повече негативното, отколкото позитивното. Затова хубаво осветление. Където живеете, трябва да бъде хубаво осветено мястото. На времето се е считало, че хората не трябва да правят големи прозорци, а е трябвало да бъдат малки, да не би тъмнината, лошото да влезе вътре и да се разболеят. Но вече съвременните хора разбираме, че колкото е възможно, прозорците трябва да бъдат по-големи, за да е по-светло. Даже някои вече не правят стени, а правят стъклени, нали, прегради и ние виждаме колко естествено положително може да бъде това за нас. Вътрешните причини на стреса, биологични, може да бъдат биологични проблемите. Биологични ритми, така наречени. Приемане на кофеин, алкохол и никотин. Всички, които пият кафе, имат невероятно ниско настроение. Помнете, пиеш ли кафе, настроение няма. Клумваш. И затова, да, чувства се бодър, но е нервен и не иска да му се бъркат хората. И тези неща, приятели, влияят. Алкохол. Какво да кажа за алкохола? Приятели, не е нормално някой човек да те води за ръка, защото ти сам не можеш да се прибереш у дома. Естествено, рано или късно ти си унищожен. Никотина, пушенето, то вреди. Замъглява разумът на човека и затова пушачите, приятели, често пъти можем да кажем, че са със замъглен ум. Общо здравословно състояние, загуба на спорт, тук мога да кажа. Вече освен да дигаме лъжици и чиния, друго не можем. Затова е хубаво, приятели, да имаме повече време за спорт. Сега не говоря да ставаме лекоатлети, сутринта
ми хареса това, което каза брат Арсо пред учителите. Когато не ти се тича, най-хубаво може да те раздвижи, когато едно куче бясно се пусне срещу тебе. Тогава всички ставаме лекоатлети. Нали? Най-силните ни страни се показват точно в момент на стрес и криза. Така че като нещо те заплашва, стане земетресение, дори да не ти се тича, вече тичаш и никой не е в състояние да те спре. Така че, приятели, тези неща може да бъдат благоприятни за нас. Генетично наследени наклонности. Естествено, стресът може да бъде и от това, което всъщност сме генетично наследили от родители. Метаболизъм, предразположеност към заболявания. Още сега трябва да кажа. Помнете, че храната влияе на това, което ние правим. Метаболизъмът може да бъде забавен и затова може да видите разрушен метаболизъм в тялото ни. Може да се предизвика в стрес, надебеляване на човека, бавно движение, а след това се появяват и костни заболявания. Така, приятели, още малко личностни. Какво означава това? Това е ниво на самоувереност, чувство за значимост. Свикнал си някой да ти каже браво, обаче отиваш на място, което казват не ставаш. И как би в едно място ми казаха, че ставам, в другото място казват не ставам. Нужда от контрол. Така, скъпи приятели, това е много важно за всички, модел на поведение. Страшно е, когато ние не можем да контролираме себе си, ставаме агресивни и затова склонност към депресия. Скарва се мъж и жена и жената, като почва вече, изпада в истерия, сякаш се е побъркала вътре. И мъжът се чуди за психиатрата ли да се обади, нали? На 160 ли да се обади. Така че това ще допринесе, извинявам се, дано да не се засегнете, казвам го, защото истина, агресивността, особено депресията, в която изпадаме, така и мъжът може. Депресията се вижда обикновено, човека трябва да бутне чаша, да хвърли библията, да ритне масата, нали, да затвори силно вратата. Всичко това показва, че вие загубихте контрол над себе си, затова трябва да помислим сериозно за себе си, защото сега удираш масата, следващия път ще са децата, накрая жената, а най-накрая може да удариш и себе си. Ценност на система важна е за всички нас. Без ценност на система, без да знаеш какво харесваш и какво трябва да правиш, нищо не може да ти помогне. Затова, приятели, отсъствието на достатъчно стимулация, невъзможност да бъдат задоволени дадени потребности, така наречена скука. Приятели, няма да кажа, че е скучно без вода, но това, което всъщност трябва да преживеем, е да знаем, че отсъствието на достатъчно стимулация. Всеки иска да бъде стимулиран с нещо. Това, което му харесва или това, което не му харесва, трябва да направим така, че да му харесва. Затова е важно да знаем, че скуката идва и когато човек има скука, той винаги е склонен към да мисли за лоши неща, кога ще умре, мисли кой е умрял, какво ще му се случи, как там не му върви, как няма да му върви. Затова, приятели, Библията ни препоръчва никога да не изпаднем в състояние на скука. Скучно ли ти, излез навън на улицата. Стой, просто така стой. Нека да се разсее това. Защото това стресира допълнително организъмът ни. И така, процесите. Естествено, нормалната реакция е да имаш у дома ненормално присъствие на Homo sapiens. Разумно същество, което вече не е със всичкия си. За него проблемите може да се посрещнат и по-нормален начин, но той не може. Той изпада в истерия. Скубе се, хвърля дрехите си, къса дрехи и така нататък. Така, приятели, трябва да внимаваме. Направено изследване с котки. В организма на котката незабавно се отделят два хормона, наречени адреналин и норадреналин. Наблюдават се следните промени. Какво можем да видим? Кръвообращението на котката се ускорява. Затова и почват пулсът ни в нас. И колкото по-бързо започва да се върти кръвта, изведнъж започваме, сякаш не ни стига въздух. Почваш да дишаш по-неспокойно. Приятели, още. Повече енергия. Увеличение на кръвната захар. Не дай Боже, ние казваме, дигнах захарта. Това е опасна работа, затова внимавайте. По принцип, хората заболели от захарна болест са имали стресови ситуации,
и не са могли да дадат изблик на това, всъщност, което е в тях, и ето, че вече е на лице. Механизмите за съсирването на кръвта се засилват. Ето го инфаркт. Появата на тези, на адреналина и норадреналина, често пъти може да предизвикват засирване на кръвта и ние казваме инфарктно състояние. Кръвта става по-гъста поради появата на тези два хормона и затова тогава имаме, не дай Боже, сърдечен удар. Дейността на мускулите се ускорява. Затова при някои хора, понеже са свръхнатоварени, при повече нерви някои му се опъват ръцете. На някои се стегат ръцете. Някои му се, нали, тук стяга ченето. Често пъти преживяваме подобни неща, но то е от това преживяване. Дишането се ускорява. Натрупане в депата кръвни клетки се включва в кръвообращението. Тогава, приятели, след този стрес може да бъдеш абсолютно като болен. И то може да продължи дълго време. Сетивата се изострят. Храносмилателната система започва вече да изпада във време на пасивност. И ние ще видим какво всъщност става по-натам. Въздействието на стреса върху тялото. Приятели, започва вече умът ни да действа, когато възприето предизвикателство или заплаха. Почваш да мислиш и оттам започва вече промяната в цялото ни тяло. Сърцето, какво става с него, когато сме в стрес? Учестено сърцебиене, повишаване на кръвното налягане. Искам да кажа, повишаване на кръвното налягане не означава, че минава повече кръв, а по-малко кръв, но с налягане. Нали ме разбирате? Артерията се стеснява и затова вместо да си тече нормално, то тече сякаш като натискаш маркуч отпред и започва силно, но малко. И затова имаме след това повишено кръвно налягане. Стомаха. Отделяне на допълнителни киселини. Ускоряване на храносмилането. Допълнителните киселини. Как да ги разберем? Ако държиш дъвка в устата си и много бързо се разлага, става на каша, означава, че отделяш твърде много киселини и затова тези хора боледуват с стомах. Те имат задължително язва или ако не е язва, вече гастрит. Ще разберете по това дали наистина слюнката е обогатена с киселина. Храната се смила по-бързо, което означава, че започва да прави точно тази слюнка или тази киселина в тялото ни започва да прави рана. Направи ли рана в стомаха, вече имаме така наречената язва. Мускули. Допълнителен приток на кръв, увеличаване на напрежението. Има моменти, когато усещаш как мускулите почват да треперят, да скачат и бабите казват, ослабваш. Не ослабваш, а просто имаш стрес. Бели дробове. Повишава се кислородът в кръвта, издишване на излишният въздух. Приятели, все по-трудно изпускаме, искаме въздух, обаче незадоволително ни дава. След това увеличава се постепенно кръвта в кожата, отдръпва се в крайниците и тогава ръцете изстиват. Затова при повече смущение имаме студени на крайници. Хората ни предпоръчват гинко билоба и други неща, които може да ни стимулират. Стресът е биологична необходимост, която позволява на организма да посрещне всяко вредно въздействие в бойна готовност. Естествено, приятели, всички ние сме така адаптирани, че когато и каквото да преживяваме, да сме готови да го носим. Едните обаче могат, другите, за съжаление, не могат. Неподходящите реакции можем да ги видим, естествено, че са различни. Често пъти, когато сме конфронтирани с някого, в действителност не можем нито да избягаме, нито да се борим. Парализиране. Стоиш на едно място, стресиран. Другите, дебе, не може. Скованост. Особено, когато нещо преживявам подобно, винаги се спъвам и падам. Бързо нещо да се направи и веднага почвам, падам и гребем с ръцете. Плувам на сухо. Вашият началник няма да одобри, ако всеки път, когато сте заплашени от него, вие удряте някого или избягвате, вече го казахме, през вратата. Ако дълго време използвате подобен подход, бихте изгубили вашата месторабота. И най-малкото ще загубите децата си, като казвам най-малкото, имам предвид, че
Наистина всичко това влияе в живота ни. И с църквата си също. Благодаря. Последиците, скъпи приятели, може да бъдат, знаеме, вече разрушителни и тези неща са важни за нас. Ето какво споделя този семинар, като казва. Стресът е основната причина за сърдечните, белодробните, чернодробните заболявания, за рак, също така и за случайните наранявани самоубийството. Тези са главните причинители на смърт в САЩ. Трите най-продавани лекарства в страната са за лекуване на язва, за коригиране на кръвното налягане и транквиланти. Ние при нас познаваме най-добре кръвното налягане и болките в стомаха. При нас това върви много. Така, стресова точка на уязвимост, приятели. Естествено, че стресовата точка на уязвимост, можем да видим, е специалната реакция на тялото ни в определените моменти, която служи като сигнал на тялото ни и ни предупреждава, че външни влияния и от външното влияние натискът е по-голям от вътрешната способност за справянето с тези неща. И така, какво да правим? Сядаме и пушим, или се тревожим, или се разстройваме. Може дори да крещим, но това не е достатъчно. Приятели, много помага, когато човек е нервен, да ползва така наречени релаксиращи неща. Може да се успокоиш, като изпееш песен. Може да се успокоиш, като вкараш главата си в леген и силно викаш, ама да има вода в легена. И това може да продължи дълго време, но наистина мога да ви кажа, че то успокоява. Когато си стресиран и нещо не е както трябва, може да предпочиташ и да тичаш, защото всеки път упражненията успокояват тялото ни. Не можеш да постигнеш вътрешен мир без Бога. Хората търсят начини, търсят диазепам, търсят не знам какви други лекарства. Без Бога мир няма. Вътрешно спокойствие няма. Затова, убий дистрес. Усещане. Трябва да имаме усещане към тези неща. Трябва да имаме баланс и избор. Краткосрочни симптоми, физиологични, приятели, главоболие, болки в гърба, дерматологични проблеми, стомашно-чревни неразположения, емоционални, така наречена апатия, гняв, безпокойство, нетърпеливост и поведенчески раздразнителност, понижено внимание, материални злоупотреби и преяждане. Затова хората, които имат повече стрес, ще забележите, че са по-дебели, като пасторите. Съвсем сериозно, забележете, че някои хора, които преживяват повече стрес, повече ядат и затова надават наднормено тегло, тъй като при тях метаболизмът е по-неправилен. Дългосрочни. Кое остава в теб след преживяван стрес? Някои са временни, но сега дългосрочните. Язва, сърдечно-съдови заболявания, дихателни заболявания, алергии, безсъние, социални неща, които може да преживеем, неудовлетвореност във взаимоотношенията, прекъсване на взаимоотношенията и оттегляне на подкрепата, така наречена изолация. Професионални, какво може да ти се случи? Да отсъстваш от работа често, да напускаш даже, може да преживееш инциденти, понижено количество и качество на работа, не си концентриран, понижена ефективност за взимане на решения. Братя, сестри, нека да свърша с това. Когато си в стрес, как ще разбереш, че си в стрес? Когато не можеш да стоиш на един крак дълго време. Ако почваш, разбирате ли, това означава, че имаш стрес. Опитайте се често пъти да проверите себе си, като се обувате, може ли да стоиш или вече почваш да се занасиш. Това е една сериозна проверка, дали сме в стрес. Бог да ни помогне, да ни пази. Дано, ако имаме стрес, чрез Христос да го преодолеем, амин. Да благодарим на Бога и да благодарим на нашия пастор за хубавото изнесено слово. Накрая ще слушаме една хорова песен.
Отче свят и праведни, благодарим Ти от сърце, Господи, че си ни опазил живи и здрави до този момент. Благодаря Ти за чудното слово. От сърце Те моля, Господи, помогни да не сме така стресирани, помогни да сме спокойни, като Те моля Твоя благ и Божествен Дух да не ръководи и да не води по пътя към вечността. Ръководи ни, мили Божи, бъди с нас през останалите съботни часове. Нека бъде всичко според Твоята воля, не нашата. Амин. Само преди тихата молитва, в 4 часа всички, които са при мен на библейски, ще имаме библейски час, нека да дойдат.